Във Вселената всичко е енергия, включително и ние. Светлината проявява плановете от невидимото. За да привлечем изобилие, съгласуваме своята енергия на универсалната. Настройваме се на чистотата на Вселената. Свещен ритуал. Практики като позитивни утвърждения могат да бъдат невероятно мощни. Кажете си: аз съм достоен за изобилие. Вселената е щедра. Приемам с благодарност. Повтаряме тези думи ежедневно. Програмираме нашия разум и повишаваме нашите вибрации. Още един важен инструмент – медитацията. Бялата енергия е ангелската енергия. Златистата енергия е енергията на Вселената, на по-висока честота. Разширява аурата. Когато сме в контакт с златистия поток, ние сме в обмен с Вселената, с потока на изобилието, на добрите дела. Изобилие е не само материални блага, а усещане за цялостност, удовлетвореност и връзка с всичко около нас. Вселената реагира на нашите вибрации. Ако се настройваме на недостатъчност или съмнение, ще привлечеме повече от това в своя живот. По правило, нашите умове са настроени на това, което нямаме и което ни се случва. Получава се порочен кръг, който ни държи далече от благословенията, които ни е приготвила Вселената. Добрата новост е, че у нас има сила, която да измени тази реалност. Ключът за освобождаване от страха и нашите съмнения е в изменение на нашето мислене. Замяната на негативните мисли с утвърждаване на доверие, просперитет и изобилие дава сила на енергията изобилие. Изпращаме на Вселената благодарност, радост и доверие. Концепцията на вдъхновеното действие е мощен усилвател на проявление. Визуализирайте, осъзнавайте, чувствайте. Аз заслужавам. Аз съм способен. Аз се доверявам на вселенското проявление. Позитивният ключ е в ръката на Бога. Отворете сърцата си, отворете широко обятията си за божествената любов и чудесният план на Бога ще се прояви. Безусловната любов и безмерното щастие ме изпълват живота ми. Амин.